Пука ли ти? Пак не ти пука, като си сгодил на цвета 40. Да, като гледам, пак не ти пука. Губейки 20, печела 80. Печелиш. Един голям хуй печелиш. Гледай, ти да не го спечелиш. Пацо, предлагам, ако ти сгрешиш, да ми направиш една свирка. Ако ти сгрешиш? Ще направя една свирка. Аз свирка няма да направя никой. Тогава по-добре да мъкнем. Дай се варим по 200 евро, нали си баровец, айде. Не, аз искам да ме цункаш ей тука. Да цункам, то няма там нищо, едно от бобченца там. Той да го намерим, трябва да с пенсията да вземем. Олежи го. Аз да не съм жена. Да видиш как ще порасне, как тъкмо. Той едно бобченца там, трябва с пенсията да го варим. Трябва да вземем пенсията. Газа като ще ме целуваш тогава. Ще бъргам газа, те прави с пръст. Да, с езичето. Половин час. Съобразяй се, ако прикажеш за питки, за лизване, за близване. Защото много деца се събира. Какво ще стане? Много работи му остана. Де се прави много това. Педерас. Няма да ми се правиш на голяма работа, близване и лизване. Баб Миндила мръси. Не е така да е. Грозния. Съобразяваш, ако прикажеш бабката май. Грознян. Ще побъркаме тук. Баб педераса умрелия. Много отворен стана. Кажеш, чувам много работи, се прикажа с гърба ми. Нищо не чекам. Малчас пред мен лицемернич. О, хубаво ти, причеста иглички, футболистчето, лъвчето, мама ти мръсна букук, ще ми прави сега, ще ми говори това, ще му цункам пи***ката, ще му олежа газа. Ще ти пидерас тя се сега. Ще ми бай номерата. Миндилен мръсен. Сега искаш да се да обърна с другата страна и да те побъркаме тук от психически атаки да им какво ще направиш. Умре ли? 103 кг война. Марсо грозен. Вече е достатъчно беше това. Ще ми се прави на отворен. Ще плюя на лицето винаги на тебе, защото си бокук. Ще бали бокуци. Добре, извинявай. Ако нещо му лиш газа. Кой почна пари с вулгарност? Извинявай. Кой почна пари, а? Аз не почна. Извинявай, ти казвам. Извинявай. Аз обаче не се извинявам. И не съжалявам това да го направих. Трябва обаче, крака е спънат? Айде! Прав. Ръцете? Давай, как искаш. В пикнята на кучето, братле, браво. Това е много сложно. Не е прецедент. Аз утре ще б***ката майна на всички тези рието. Ще ма друг път. Утре ще ме видиш още. Много тъп парче си обаче. Защо ти му разсече за какво става въпрос? Защото при положение, ако това бе станало с тебе, и ти беше тук, и аз примерно бях останал вкъщи. И ме вкарате тук, веднага ще да се направя, да ми светне главата за много работи, кое е станало, кое не е станало. Веднага ще да разбера. А ти си толкова тъпо парче и кухалейка, че защо не знаеш за какво става въпрос. Аз ще знам за какво става въпрос, зато и си мълча. Аз не мога да ти говоря неща, в които нямам 100% убеденост. Това е, че ти не знаеш за какво става въпрос. Не знам. Какво знаеш? Нищо не знаеш. Абе... Ти се изкара голямо такова. Голям разкар с продукцията се изкара, ще знаеш за външния свят работи, знаеш за какво става въпрос, знаеш всичко. Какво знаеш толкова? Нямам с продукцията. Аз ти казах друго. Бил необикновен, кой? Ти си пълен марляч, ти се къпиш на 10 дена един път, бе, човек. Да, бе. Как може да си ти да си нещо бил, не бил случайно? Ти си пълен, пълна дупка, ти си пустена дупка на кавал. Ти си направо, не знам, нямам думи. Аз ще ба п***ката майна. Ти си по-навътре всичко. Още от утре. Не ме изгоня. Те са пама гонят. Поне една седмица ще направя жълта черен, ще ба номерата, ще ба мръсните. Педераси и курви ме номинираха само мене. Курвите и педераси на деца ги събрали, те ме номинираха мене. Ме изгонят. Нормалните хубавите хора, свестните, дета навънка ги харесват, от тях той никой ме номинира. Камайна. Курвите и педерасите ме изгоняха мене, мръсните педераси, долните и мръсните курви. Аз ще п***ката майчина утре. Мама ме мръсна. Колото утре, защото тая черта почвам тебе. Само да заспиш майка ти, ще мръсна педерас. Ко да чакам от утре още? Ще няма чакам, ще педерас ти виж. Аз казах, ти имаш положителност. Тук ще ми прекара, ти си вън от играта. И ще видиш кой е вън от играта. Ти помни едно, ще излезеш преди мен от къщата. Запомни тази дума. Педерасчета, долни, мръсни. Бокуци, смутани, смутаняци. Сара вече те пуснах тук да спиш тук в тази стая, куче. Може да те вкарам в туалетната да спиш, банята. Аз ти казах, за мен няма проблем. Ще кажа, аз няма проблем, ще в педалчето мръсно.
майко, Господи, с мен утре да стане всичкото, да си дойде на място. Пожелавам ти го. Интригантите, долните, това е такова. Те съм се напушал, че... Може още една седмица да има, ще ви направя чай. Брутално беше. Това беше най-доброто. Това е отров, брат. Това беше Я най-брутално. го нямам видео. Гузност! Слушай, моля те, говори по-тихо. Ама няма ти да ми казваш какво да прави, човек. Аз те моля! Ама няма да ме молиш. Други човек, къде взема да ме моля 90% да ми го кажат всички ти тогава. Айде, напусни. Ти се напила са, ти ще ми кажеш какво да правя, какво да не правя. Не искам да ми правиш забележка, аз Айде, ти не знаеш къде съм се събирал това. На другата страна се обърни. Няма да се обърна Обърни се къде на си. другата страна. Да ти кажа ли едно нещо на тебе, аз искрено, може Айде, също, ма съм кажи искрено. ми. Значи някоя жена е примерно грозна в лицето, но има хубаво тяло. Друга пък е примерно хубава в лицето, ма е дебела. А пък ти няма нищо хубаво при тебе. Хем си грозна в лицето, причаш на мишка, хем е супер грозно тяло. Е, това ми на сърцето и се го казвам. Добре, изясни. Имаш физиономия на плъх! Това е най-веселото нещо, което съм чувала тук. Ама аз не съм лицемери подзел. Който не го харесвам, ще го кам всеки ден по някой. Колко си наистина. Тебе те харесвам. Изобщо не е честно да се връща тоя. Само, че не го решаваш ти. Така е. Следващата номинация вече се тръгва, ще си пътничка. Със сигурност. Дай Боже.